В смолянското село Бостина двама ученици спасиха възрастен човек от телефонна измама. 81-годишният мъж бил жертва на позната схема, при която поискали от него да плати гаранцията на дъщеря си, която уж била убила дете с колата си. Двамата ученици случайно станали свидетели на предаването на сумата от 5700 лева и успели да спрат измамата. Цялата история разказва Анелия Веселинова. Криминалният сюжет се разиграва в центъра на село Бостина. Христо и Томос разговаряли на една от пейките, когато до тях спира непозната кола с непознат шофьор и ги попитал къде се намира детската градина. Двете момчета с готовност се съгласили да му я покажат. Когато се качихме в колата, на първото, в което се усъмних, че телефона му звънеше през 2 минути. След което слезнахме на спирката и в същото време бай Тасо дойде. И му даде ликъс, на който пише важни документи, обаче нямаше как да са важни документи, защото не бяха формат А4, както е формат А4. И бяха по-малко, около пощенски плик, при което се усъмнихме. А бай Тасо, видя ли ви се притеснен? Много. Трепереше човека. Решени да разплетат историята, до край момчетата споделят подозренията си с шофьора. По-късно се оказва, че той също се е превърнал в куриер на измамната схема, без дори да подозира. Той отвори плика, което вътре се оказа, че не са важни документи, а пари, 2 пачки по 20-50 лева. Викнахме кмета, той извика полицията, полицията реагира много бързо. Дни по-късно бай Тасо още не може да намери думи и да благодари на момчетата. Казва, че те спасили всичките му спестявания. Момчета са герои. Аз ги обичам от сърце и обявих, че ги приемам като мои синове вече. Христо и Томас обаче не смятат, че са герои. всеки един нормален човек би реагирал, ако се усъмни в такова нещо. За постъпката си двете момчета ще бъдат наградени от полицията в Смолян. За новините на Нова от Бостина, Анелия Веселинова.